Да бъда здравен министър. Много трудно. Честно казано, нямам си и на идея, но мисля, че лечението на хората трябва да се провежда адекватно, без да се взема оглед тяхния здравноосигурителен статус. Какво запомни от това, което си казахме днес и мислиш ли, че ще ти бъде полезно в някакви бъдещи моменти? Да, мисля, че ще ми бъде полезно начинът на държание пред камерата. Това е, може би, най-ценното, което научих, защото преди съм давала интервю, но за радио, не на живо. Това, което запомних, е да бъда искрена и да казвам истината. Новина е, че сме откраднали, че сме излъгали, не че сме направили нещо добро или че сме спасили човешки живот или че сме направили нещо, с което заслужава да се гордеем.